Здрасти, казвам се Весела Иваничкова и съм председател на Академично дружество Кирил и Методий. Казвам се Камен Илиев, заместник председател на Академично дружество Кирил и Методий. Ние сме едно от най-старите дружества в Германия. Клубът е създаден 2002 година. Тогава за първ път се е събрала достатъчно голяма българска общност в Карлсруе. И основната идея е била точно това да успеят българите да комуникират помежду си и да се помагат взаимно. За нас това дружество е много важно, защото това ни дава възможност всяка седмица да се срещнем, да обменим различни идеи, да организираме нови събития или да се опитаме да оптимираме съществуващи вече такива. И това е студентско дружество, което помага на новите студенти, които идват от България. Аз пък се чувствам сякаш правим нещо важно, което помага на останалите хора да се чувстват по-добре, далеч от дома си. Като цяло донасят българска култура в Германия и Карлсруе. Защото ние в определен смисъл сме и тяхно семейство, тъй като сме и най-близките хора и единствените българи, които са около тях. Така както го виждам е, че знам, че всяка сряда имам възможност да се срещна с приятели. И днес организираме концерт по случай на националния празник 3 марта. На 9 март празнуваме 3 март. Днес ще има много танци, много песни, много настроение и много емоции, разбира се. Това е четвъртият път, в който вземам участие в организацията. Със сигурност върви много стресово, това няма как да се организира такива събития, но сега сме доста доволни и се надяваме да се получи добре. Малко е напрегнато, защото освен организатор съм и участник. Аз съм Бойко Димов, свиря на гайда и ще участвам в концерта, който българското дружество организира. Започнем да свиря на гайда, защото се научи повече за българския фолклор и смятам, че това е нещо, което трябва да се запази. Защото оцеляло толкова време и се е предавало от човек на човек, значи по някакъв начин е важно. Аз се казвам Даяна Караджова и моята роля в концерта е като водещ и като участник. На мен се пада честта да представям всички участници. Най-напред ще играем нов танц за първи път на тази сцена. Защо го правим? Правим го, защото този начин се чувстваме по-близо до България и някак си успях да намеря съмишленици и приятели. Представяме и играем право хора просто, нали? Поне така се разбрахме с Марич. Кой уши байряка, кой мотори знака, смърт или свобода. И тук е малко дърпаш и знаемето пада. Нито я колете, нито я десете. Оказва се, че ми е изключително важно да има българска общност покрай мен. Чувствах се много самотна, когато дойдох в Германия и това наистина беше моето спасително въже. И дори на хиляди километри от България аз се чувствам страшно у дома си. Има го момента, че генерално менталитета на хората в Германия е по-различен и е малко по-сложно човек да си създава приятелства, когато не е израснал в такава среда. От тази гледна точка е страхотно. Освен това, дори просто да има с кого да си обелиш една дума на български е нещо много ценно. Казвам се Елена и съм касиер на Академично дружество Кирил и Методий. И сега, когато съм част в организацията, мога да кажа, да, наистина е сложен механизъм. Всеки едно малко зъбно колело и когато нещата се напаснат, то работи и се получава нещо такова красиво събитие. Съм супер благодарна на Академично сдружение Кирил и Методий за възможността да се изявя на сцена. Страшно много им благодаря, че събират българската общност от всички близки и далечни градове и че се грижат за това да бъдем заедно и да празнуваме този празник.
И може би нещото, което ме накара да се включа, беше именно тази любов към България, към българския фолклор. Исках да представя какво съм научила в България през всички тези 19 години, в които съм живяла в родината. Вложихме много труд, усилия, планираме го от месеци. Моята любима част от концерта е, може би, кулинарното състезание. Всеки приготвя нещо, няма значение дали е традиционно българско или собствена рецепта. Носи, хората в паузата опитват и гласуват. И съответно има и победител. Въпреки че е дългогодишна традиция, въведохме доста нови неща. Тази година каузата е Жълти стотинки, която подпомага детските отделения в болници в България. Тази година е болницата в Казанлък. Подготвили сме както танци, така и песни. Има и много изненади, които очакват нашите гости. Важно е така, че да може да се запази някаква българска идентичност за студентите, които идват тук. Освен това и немското население, местното население да може да опознае българската култура, защото към това има много голям интерес. Аз настръхнах просто да слушам как немци изпълняват българска народна музика. Беше уникално. Немците винаги оставят много впечатление. Българската култура, българските танци са уникални и на тях много им допада и много им харесва. Днешната публика, предполагам, към 30-40% няма да са българи. Усещат много добре българската музика и българските ритми, което е голямо предизвикателство. Тази вечер ще представим 2 хореографии. По принцип се стремим да има възможно най-разнообразна програма. Аз се казвам Явор Лаков и издавам музика като оператор 18. Днес на концерта имам 2 изпълнения. За мен лично е един страхотен принос. Винаги организираме събития и всеки път някой прави това, което може. Да кажем, някой може нещо да сготви, някой може да помага с организирането. Аз в случая това, което мога да свиря на пиано. Но пък всеки носи нещо българско, всеки носи език, всеки носи част от културата. Може да срещне всякакви хора от всякъде в България, които са решили да предизвикат себе си. Може би това го направи доста по-сплотяващо и вдъхновяващо да се събираме по-често и така по-лесно да преодоляваме трудностите, които представлява живота в чужбина. От една страна много лесно им помага да намерят приятели и хора от същата специалност. Организираме ориентировъчна фаза всяка година и да, много хора точно така се запознали. Сегашният управителен съвет почти всички сме от 1 година и така се запознахме реално на тази фаза преди 5 години, 6 години. Да, усещането е уникално и се надявам да намират винаги поддръжници и нови попълнения. Определено. За мен беше важно не само стреса да се прехвърля от България в чужда страна, но и да имам някакъв кръг от познати хора или хора, които са в същото положение. И българското дружество ти дава шанс да контактуваш с хора, с които по-лесно да общуваш, които знаят същите шеги, които ти знаеш. И просто се чувствам уютно. Трудно да намериш къде кой българин живее. Когато Ферайн организира някакво парти или театър, просто се едно бие камбаната и всички българи отиват. Просто отваря душата ти и всеки го е изпитвал това нещо. Хората си помагат тук помежду си да се интегрират по-лесно и да се адаптират към немската култура, защото си дават съвети. Да, Ферайн просто е като едно малко село в големия град в Германия. И по някакъв начин се разпространява българската култура. Подчертава колко важно е фолклорното ни наследство. И това е тръпката, това е емоцията, това е стимула, който ни кара да танцуваме. Аз по-скоро си мислех, че самия концерт е важен за българите в чужбина, защото те са много по-чувствителни на тема фолклор и на тема народност и народен дух.
бъдеще очаквам Академичното дружество Кирил и Методий да организира още такива концерти, защото смятам, че те са един от центровете на българската култура и всъщност това мотивира страшно много участници да се включват и да подготвят различни представления. Като организираш нещо такова събитие и погледнеш публиката, видиш хората са доволни, се усмихват, се радват и на теб нали, става приятно, усещаш, че си допринесъл нещо, нали, не толкова материално, а нали, душевно виждаш щастието в хората. Този концерт е малка България, извън България и е страхотно, защото може да се чувстваме отново дома. Много лесна комуникацията с такива хора. И това е нещо, което ти е жег в сърцето. България е там, където сме ние българите.